Айде, време е за днешния блок. Здравей. Около ръчичката. Около ръчичката. Около ръчите. Айде нагоре, светло. Нагоре, нагоре, нагоре. City girl against me every time I'm in the street. I hear yeah, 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 yeah. Man down, where you from? Hey girl, what do you know? Where you from, my nigga? Where you Excusez-moi. Câmera no Светлана нагоре. Абе, някакво нещо. Да. Снимай новия. Вярно, последния път. Ако сте много кръщави, махате и другата петичка. Ама вижте, ме викате Митка. Виж тази работа, снимай тази работа, снимай тази работа. Просто снимай тази работа. След една уникална живопис. Колегата, който го е правил, е рискувал. Наистина е вложил цялото си сърце и душа да използва розовия цвят. По един, както виждате, чудесен начин. Мисля, че този розов обект има символ. Символ е на споделеността, както казва моя ментор и душевен папа. Добре ли? Важното е да сме споделени. Да. Това шише може да ви прилича на шише, но също така, да, точно така, зазумирай, колега, това шише всъщност е душата на художника. Той, вижте как продължава нагоре и отива право към Бог. Тук това е реката на проблемите. Тук сме свидетели на едно изключително събитие. Момчето с дългата руса коса сгъна дясната си ръка и наклони своята глава към нея. Наричаме го така, още известен като Най-големия кенсър. PlayStation, това God of War е. Не, това е Monster Hunter. Тъпа игра, бе. Ти си тъпа игра. Разкажете малко за вашите мотиви. Нашите мотиви? За следващия ден. Ми да бутнем училище. Са нужни двама човека. Ако може някой пак да сложи бомба в дъската. Понеделник да нямаме класно по математика. Аз утре имам клас по математика. Аре утре ще го направим и за понеделник пак също. За понеделник още ще държи. Отново нашия канал се използва за чиста провокативност на бомбени атентати. Отново и отново.
Аудиторията мисля, че няма да Хубаво, участвайте. Ако някой дойде ми завре камера, някой убити ми стъкят как ме пита нещо, аз нищо не мога да кажа. Това е един от най-известните индивиди в този свят. Това сигурно най-добира фотоапарат, като ме чара. Аз съм предучилищен. Чао, народе! Чакай, снимаме. Тук цари тишината. Тишината на една цялост. И тук нашите хомобрати. Сука! Руските колеги не спират да псуват на своя майчин роден език. Индивида направи нещо уникално. Моля, искам да разгледам. Може да повторите, моля ви. Тук сме свидетели на саганско събитие. Ето този човек. Мисля, че Луната... Това е известният учен на Сава Кочеропов. Исус е планета. Това е моята запалка. Тази запалка пали марихуана като всяка друга. Но, ако се загледате тук... Има огън. Боже мой! Значи, колеги, мисля, че тук може да се случи сексуално събитие. Затворена стая. Мисля, че трябва да погледнем по шпионката. Не, някой си пише в оградката. Отваряме за например грешката. Вижте нашата майка България. В момента се намираме точно тук. Значи 681 година това нещо се превърна в нещо. Мисля, че през 70 по времето на Симеон България е била много по-голяма. Симеон е бил както добър, така и лош. Убивал е, българите са били бедни, въпреки че се води златен век. С нещата въобще не се стояли така както и те. Царял е хаос. Но пък България е била на три морета, сеща се. Тук си еде китайско. Пак афинитет към азиатската култура. Отново. Тук ще се случи едно събитие, което не го разбирам. Защо хората се прозяват? Това не е, химически не е доказано, че се случва заради това. Да, мога да ти кажа и защо. Когато един се прозре, когато един тръгне се прозява и друг се прозява. Значи, това е доказано от някакви учени, че когато един се прозява, подсъзнанието на другия си мисли, че той гълта повече въздух от него, че го взема по-човек и затова и той се прозява. Скандал! Довиждане и на нашата идеална госпожа, която не е подава. Тук се случва пиене на вода. И отново. Госпожо, здравейте! Ставахме най-досадните хора, пак. Кой са досаден пак? Тук може да се бъде истински паркур. Последни думи, Светло, преди да затворим днешния клип. Животът е едно пътешествие. Не царете дестинацията. Царете пътя. Пътя, който ви е отреден.